What does open government mean to you? За мен инициативата партньорство за отворено управление е доста важно поради това, че това ще даде един тласък за откриването на информация в България, в самата България. Това, че българското правителство през септември се присъедини към инициативата, за мен е едно много положително. Много положителна крачка и това ще помогне на работата на програма Достъп до информация за застъпничество за по-отворено управление. Thank you very much.